Започвам илюстрацията с лека скица. Като съм очертала основните форми, композицията, след това преминавам към фона с разредена гуаш боя и мека четка. Започвам да изграждам небето, като работя с леки свободни движения и оставям цветовете да преливат естествено. Работя от общото към детайла, без да бързам. Оставям картината да диша. Когато първият слой съхне, постепенно добавям още цветове и петна, за да създам дълбочина и атмосфера. След фона започвам да изграждам основните елементи от композицията. Използвам по-плътна боя и по-малка четка. Формите стават по-ясни, а цветовете по-наситени. Наслагвам гуаша на слоеве, като коригирам светли линии и сенки. Добавям акценти, подсилвам контрастите и доработвам ръбовете. Тук илюстрацията започва да оживява и да придобива характер. Накрая правя финални корекции, изчиствам формите, добавям малки цветни акценти и балансирам цялостното усещане. Когато усетя, че картината е завършена и нищо не иска повече внимание, спирам. Това е моят процес на работа с гуаш. И преди да добавя малките стъпки, които виждате в момента, се уверявам, че бялата боя ми е напълно изсъхнала. После да оправям малко от покрива и къщичката, добавям малко тъмни петна и сняг. С това приключвам.